Здравейте, аз съм Неско. Пред нас стои една монета, която носи историята на цели епохи, сребърният тетрадрахм на Птолемей I. Отсечен в Александрия и белязан от майстора с буквата Делта, той е не просто парче метал, а свидетел на времето. Птолемей I, верният генерал на Александър Велики. След смъртта на великия завоевател през 323 година. Преди новата ера, именно той поема властта над Египет и поставя основите на едно от най-могъщите царства на античността – Птолемеевата династия. На тези тетрадрахми виждаме лицето на владетеля, образът му изсечен върху сребро, а на обратната страна – орелът, символ на сила и власт. Монетите не били просто средство за размяна. Те били оръжие на политика, символ на легитимност и послание към всеки, който ги докосне. Ето го новият господар на Египет. С тегло около 14,2 грама, тези тетрадрахми следвали финикийския стандарт, различен от атинския, използван в други части на света. Но именно това ги правило уникални и ясно различими. Така среброто се превръща в глас на властта. И дори днес, векове по-късно, когато държим в ръце такава монета, можем да усетим ехото на една империя, родена от сянката на Александър Велики. Благодаря, че ме изтърпяхте.